Административният съд в се отложи за 20 април дело срещу заповед на екоинспекцията в града. Той е заведено по жалба на завода за производство на автомобилни части заради пломбиране на каруселните устройства 7-8 и 8 в производствено халя 3 на предприятието. Припомняме, че след издадение от екоинспекцията е административен акт на 8 -ми ноември миналата година, без спряна експлоатацията на част от инсталацията за каруселно леене на алумини. Жалбоподателя е оспори за като незаконно съобразна и направи особено искане за спиране на предварителното изпълнение. Своето определение от 20 декември, административният съд отвърли искането за спиране на допуснатата по закон принудителна административна мярка. След обжаване на акта обаче, върховните магистрати отмениха определението на Русенския съд. Днес адвокатите на завода и на екоинспекцията поискаха да бъдат призовани за разпит свидетели. Сред тях са служители на компанията, експерти на РИОСВ, както и двама мълчени от банк, които са извършили проверка. Отделно адвоката на предприятието поиска да се запознае с представените от екоинспекцията писмени доказателства.